Казвам добре дошли на всеки един от вас. По особен начин бих искал да приветствам между нас отец Ириней, който вече е тук цяла седмица и ние се радваме на неговото присъствие и той се радва за това, че е в Раковски. Отче, добре дошъл. Също така утре той ще проповядва тук и в Парчевич. Добре дошли на сестрите, на отец Ивелин, на отец Христо и на всеки един от вас. По особен начин тези, които са извън Раковски, които са пристигнали от Житница, от Миромир. Радваме се, че сме заедно. Това, за което ще говорим тук, ще бъде записано, за да може да се публикува в YouTube. Много хора искаха да присъстват и се интересуваха от темата, понеже е актуална. Тук отпред има места. Заповядайте, Стефан. И можем да кажем, че всеки един ден се сблъскваме с злото. Затова ще бъде публикувано в YouTube. Ако някой има въпроси, възражения, когато говорим, или аз, или отец Ириней, за да може добре да се чува след това, понеже ми е развален микрофона, само апарата, този, който е микрофона на апарата, да стане и да зададе въпроса. Наистина мисля, че ще се получи хубава дискусия за влиянието на злото в нашия живот, как е Божията помощ, как с вяра и с Божията помощ можем да победим злите духове. Трудна тема и бих казал тежка. Но, пак казвам, мотивацията и причината за това, че е актуална. Още повече от 4 години имаме екзорцист в Северна България. Също ние го познаваме добре тук. Работи. Той след малко ще каже и за себе си, но в началото бих искал да прочита няколко думи за него. Отче, ако позволиш, какво се е случвало през толкова красиви години от твоя живот, като информация за нас. Отец Микос е роден Ириней 30 януари 1968 година в Стараховице, Полша. Възпитава се в работно семейство в местността Калтков. След завършване на основно училище през 1983 година влиза в малката семинария в Нипокаламов в ордена на отците францисканци. 87-88 година е новици в Смарцевице, 88-94 следва във Висшата духовна семинария в Луц, 92 година полага вечни обети, 94-та свещеническо ръкоположение. В периода 94-та, 96-та мисионер в Москва, Русия. 96-та, 99-та Санкт Петербург. 99-та, 2001 следва христология и францисканска духовност в Рим. В периода 2001-2005 мисионер в Санкт Петербург, 2005-2006 мисионер в Ивенец, Беларус. От 2006 до 2009 работи в Рим, в Енория Свети Бонавентура и завършва следването си след дипломно обучение. Говорим за христология. От 2009 до 2017 мисионер в Албания. От февруари 2017 година мисионер в България. Светилище Дева Мария от Фатима, град Плевен. Негово високо преосвещенство Монсеньор Петко Христов на 20 май 2019 година подписва декрет, с който назначи отец Ириней Микос за екзорцист в епархия Никополис ад Иструм. Призоваваме всички за молитва за отец Ириней, за неговата служба и му пожелаваме Божията благодат постоянно да го придружава, Господ да го благославя и Отче да ти дава своя мир в трудната работа, която вършиш. И сега, понеже се радваме, че си между нас, аз подготвих един увод, но мисля, че ще го оставим на страна. Да знаете, че съм бил подготвен, да не кажете нищо. Така.
Така, увода е от една презентация за Сатаната, която можем някоя събота да пак да я видим, да погледнем, но с няколко думи бих искал да направя едно въведение за тематиката, за която ще говорим, а именно за злото, за демоните, които са били създадени от Бог като добри духове и в един момент са взели едно решение да се противопоставят на Бога. Догма на вярата е днес, че демона съществува, че злото съществува. Нали? Ние в това вярваме, както вярваме в Бог, така и вярваме в демона. Извинявам се, бих искал само да се върна на биографията на отец. Не съм объркал нищо, нали? Добре, виж, добре, така радвам се. И именно тези зли духове всеки ден изкушават и всеки ден работят тук в света, в този свят, в който ние живеем, в реалния свят. Както има добри, така има и добри духове, наречени ангели, така има и зли, наречени демони. Ние вярваме, че Бог е с нас в изкушението и как днес влияят върху душевното състояние на човек демоните, причината, следствието, по какъв начин човек днес се отваря за злото, защото за да се намеси свещеник, екзорцист, трябва да има вече наистина видимо, човек да чувства наистина в живота си видимо влияние, било то по различен начин или обсебване, за да се стигне до екзорцизъм, злото, манифестация по някакъв начин. И днес бихме искали да поговорим преди всичко за причините, да го кажем конкретно. Причините за влиянието, за обладаването, за не до край обладаване, но по някакъв начин прием. Тоест човек не е машина, човек не е компютър, не е нещо, не е машина. Тоест има време, има нужда от времето и Божията благодат, която го възстановява и духовно го възстановява, и психически, ако има някакви изкривения, и духовно, и телесно същото. Така че в някакви случаи по-трудни, по-тежки, човек има повече времето, нужда от времето. И молитвата, разбира се, че това е основа. Така че случки са различни. Едно момиче, което може най-тежък, тук ме попитал отец Венци, може да напомня и да кажа за някаква случка най-трудна за мен. Тя беше в Санкт-Петербург. Момичето беше в сатанистката секта в Санкт-Петербург, но връзана с различните другите групи на сатанистите в Русия. Тя беше същото така ситуация, но как? Която сигурно аранжирала лукавият дете, като беше като малка, Уляна Доминика се казва. Уляна като беше малка, имаше много големите проблеми, сериозни проблеми здравословно. И наистина би трябвало да умре. И лекарите не даваха и шанс, край, не можем да направим нищо, за Уляна. И тогава родители решиха, че трябва да се намери, може, някакви неконвенционалните методи, с които могат да помогнат на детето. И така започнаха да ходят към врачките, тези хора, които се занимават в друг начин. И тогава една жена, с която вземаха контакт, говори, че аз виждам това, дете трябва да се крести, но защото нейните родители бяха повече вързани с комунисти и не крестиха дете. Но като тя е казала, че трябва да се крести, ще се оправи, но и сама същото е казала къде трябва да идват. Е казала за една църква, беше близо на гробище на края на Санкт-Петербург
И там трябва таки свещеник ще крести. Но те се там дохождат, т.е. разговаря за наистина свещеник, който не е бил свещеник, а той бил от тази секта на сатанистите, само че изглеждал като свещеник, православен свещеник, и той вместо за да направи истинското крещение, той наистина направил введението в тази секта. Но родители това не знаеха, защото отвън, външната форма изглеждало всичко като църква. Тоест използват различните методи, за да ловят хората. И след някой се появява мъж, където там направили чрез кръвен контакт, я направил жена, като жена става жена на Сатана, след става монахиня на Сатана, след става свещеник на Сатаната, епископ на Сатаната, и в тази секта всичко това. И т.е. всичко не в един момент, постепенно. И става накрая, би трябвало да става папа на тази, черния папа на тази секта на сатанистите. И тук Господ направил нещо, че всичко се започнало да компликирува, но говорим за лукавият. И слава на Бога всичко се превърнало. И започнахме екзорцизма, но тези екзорцизми бяха много тежки. Като това не излиза всичко в един момент, това всичко ще започне да се проявява след молитви, първо, втора среща, трета. И като започна голямата манифестация, като започнат се показват и демони, започнат да говорят, и сам Сатана, той като се прояви, а това е много голямо различие, като говориш с другите демони, а той сам като т.е. голяма неприятност, т.е. нещо като много студено, като би умирал, някакво усещане на смърт, нещо много неприятно, студено, неприятно. А той винаги, като се общувам с него, той е много спокоен и се чувства като голям. Кой си ти? Ми казва, кой си ти? Ти искаш да ми заповядаваш? Кой си ти? Аз тогава, но мой първи опит с екзорцизма ме тук, т.е. малко трепее, защото и студ, чувствам, че ми студено е и неприятно, и усещам, че е тук някой голям, но той само казал, че той е Сатана. Няма, аз не ти позволя. Значи можем да кажем, че дявола и Сатаната го познаваме на изкушенията. Живота практически. Отец Ириней спомена за причините, но може би още веднъж така да го утвърдим. Какви са основните причини в твоята практика, основните причини, така с едно-две изречения, точно и ясно. Аз казах, че могат да са различните причини, това ви казах. Да дам конкретен отговор на отец Венци. Искам да казвам, че най-вече има, т.е. от магията, най-вече тези случаи, които тук има, които дохождат в Плевен, са вързани с магията или някакъв проблемите. Така най-вече, т.е. магията. Най-вече магията, защото хора се занимават доста много има. Най-вече така, най-вече случаите с магията. Освен, че занемарението на духовния живот на човек също отваря, както отчето спомена, вратата за злия, практиките, секуляризма, да това означава едно безбожие и човек изгражда живота си без Бога. Можем ли да кажем, нещо допълнително, например, свързано с традициите? Например, тук в Раковски
преди Пепеляна сряда, събота и неделя голям карнавал. Човек, значи много кукери тук, затварят улици, полиция идва. Ние с очитата един месец благославяме и Секирово, и генерала, и Парчевич. И после трябваше да вървим с казана пак да минаваме. Не, аз сметап си права. Обаче, как ти мислиш тези традиции? Може би не знам, в Русия има ли кукери или само при нас има? Не си срещал там? Не. Бягат ли от тях? Не знам, ако имаш мнение по въпроса, това е едно, което ми така ми идва на ум в традицията, нали, при карнавала. И не само, кукерите се появяват и по друго време, понеже техните облекла и носи са перманентни, по всяко време могат да ги сложат. Това ми е единия въпрос. И второто нещо, понеже е модерно днес човек да се татуира, също има ли това някакво влияние духовно, душевното му състояние? Тоест, много важно за нас да познаваме нашата вяра, за да я жива. Това е основа, за да познаваме Евангелието и да имаме в себе си Божия дух, защото не всичко е така, че може да се напише така, как би на лист и да се казва така. В някакви неща, в някакви случаи трябва да човек има разпознаването. Защото, например, като говорим за тези карнавали, различните някакви или Мартиница. Те сега март месец, че ти закачат. Да, или тук где-то виждах някакви лечебните магии, пеперуда, полъзване, Мартиница, червено конче. Всички тези неща така сега в даден момент се проявяват повече като нещо така. Това е влизало в културата. Но има корни. Корните са езически корни и разбира се често като ритуали. Преди имаха ритуали, някакви магически ритуали, за да хората се в такив начин да се помагат. Но има, например, проблема с дъжд. Не вали дъжд, но тогава в България беше пеперуда. Ритуали, с които се правише нещо, някакви неща, ритуали, които трябва да има дъжд. Или някакви другите, конци, червона, т.е. всичко, че дава щастие, на щастието, на здравето. Разбира се, като човек вярващ, гледа всичко това, тогава казва, че не е верно. Т.е. Бог дава благослов. Така че всички тези неща, ако човек вярва в тези, в които сега можем да кажем, че тези влизаха в културата. Повече хора се като правят като развлечение, като така, културното развлечение и тогава не мога да казвам, че е много опасно, но все таки не може да харесва на Господ, ако е вързано наистина где-то там, е вързано с ритуалите, магическите ритуали. Сега с времето, постепенно, тези форми може се, как са змякчили, са по-мягки и са така повече навесело, но все таки трябва да се внимава. И тук не мога да казвам, че това е голям грях или не е грях, зависи от човека как той приема тези неща. Ако наистина така развлечение не можем да кажем да е грях, но същото не можем да е нещо хубаво. И за някой, който, например, свързва с тези неща, т.е. ги приема много сериозно и практикува, но тогава става грях, защото тогава не приема източник на своето благополучие, щастие, Бог, а някаките другите източники. А другите източники знаем кой там е. И често най-вече така има в среда, християнската среда, че не говорят откровено тези чародеи или магиосници, не говорят за
демоническите сили. Тези говорят, че има някаква скрита енергия. Говорят за някаква енергия, която трябва да се използва и която ще служи на човека. Така че, но наистина лукавият е скрит във всички тези неща. И още татуировка. Тоест е мода да се прави. Нашата съвременното време, правят много младежи, особено. Църква, но не говори, че не го казва, че не казва, че е грях, в смисъл, че не определи като, пак говори като, но аз първа случка исках да обяснявам. Трябва да сме много внимателни, защото има многите татуировки, които са вързани с талисмани, с различната символика. И можеш да намериш в интернет и ти предлагат да го правиш. Ако го правиш, тогава имаш пари, например, ти се получава това друго, да си здрав, да го правиш чудесно, защото тук има голяма опасност, защото тези татуировки са много опасни, са вързани с лукавия. И след този човек започна да има проблемите с демоничните проблеми. Се проявява някаква сила, която в него и му тогава започна да повече и повече доминира го. И неговите мисли, неговите чувства го кара към лошото, става наистина постепенно, неговия живот се превръща в ад. И знам много хора, които така направиха. Доста хора, които направиха татуировки, които не знаеха какво правят, смисли, че да се помогнат. Но тук бяха наивни. След като ги направиха, след се появиха голями проблеми. Има татуировки, които са, можем така да кажем, нищо особено, например, птичка, цветя, но... Животни някакви, да. Или някакво животне. Тук в Пловдив беше едно момиче, тя студентка беше в Плевен, с проблема. Тя, например, кой е проблема се при нея оказа, че не може да спи, не всяка нощ, но доста често като парализ. Някой като би я схваща за ногите, носите и не трепее и се страхува. Ужасно има ужасен страх. И само не може да спи. Тогава направих молитвите и във време на молитвите ми идва на мисъл, чувствам татуировка. И я питам, защото така нищо не усещах. В нея не имаше демони. Тя не имаше в себе си никакой демон, нищо. Но това беше отвън. Дохождало отвън. Я питам, имаш ли татуировка? Той говори, да. Имам тук една татуировка, но тя е една птичка, нищо. Но добре, а кой ти я правил? Познаваш този човек? Тя се замисли. Не ми каза за него много, но мисля, че тук има проблема. Защото да се докосва някой към нашето тяло, да направи нещо с тези нещо от тази област, трябва да се замислим много. Защото ако, бива, че хора са вмешани, влизат в нещо. Бива и, че се използва някакви тези, кажем така, модни днеска доста, енергии, чакри в област, например, на психотерапевт или някакви лекари използват някаква източна медицина, за да се лекува хора. Е много опасно. И защото ако някой който прави тези неща, е вързан с нещо и се докосва към нашето тяло, особено тук спина, кръст, могат да се проявяват проблемите. Тук на слава на Бога нищо сериозно. Не се прояви нещо много сериозно, но се прояви. Т.е. беше начало на нещо, с което не можеше да се справи нито лекарите. И накрая една психотерапевтка
Тогава от Пловдив пратила към мен, за да направим молитвите и сега спокойно. Така че трябва да имаме Божий дух, да разпознаваме, защото някакви неща имат в себе си голяма опасност. Не обязателно, не мога да казвам, че ако някой направи татуировка, че да сигурно ще има проблеми. Може да има проблеми. А като говорим за татуировки, които имат в себе си символика, която ни познаваш, например, като за талисманите или другите още, а не дай Бог някаките сатанистските, тогава става наистина много лошо. Защото Лукави тогава говори, Сатана ми говори, аз имам своят знак на неговото тяло. Той принадлежи на мен. Тогава започна да спори. Не принадлежи на теб, т.е. дете Боже. Но виждаш, тя има знак. И така, често и в ритуалите тези сатанисти, например, хора, които се занимават с окултизм и другите неща, искат да направят нещо, да оставят някой знак на тялото на човека, който се го гледат, за да стане тяхната жертва. И искат да го правят така, различен, искат да имат оказия, за да го направят. И ако го направят, но тогава Лукавият претендира, той е мой, защото на негото тяло има знак, моят знак. Здравейте на всички, понеже захванахме тема, по която съм смея да кажа встреж. Относно, първо искам да кажа няколко думи за отец Ириней. Аз лично малко ми е трудно, ще се осмеля. Аз лично съм прибягвал до неговите услуги, понеже преди около 2 години имах нещастието да се направя грешната татуировка. Четейки в интернет, попаднах на точно такива талисмани, които малко или много са някакво дело, че са от цар Соломон. Казах си, цар Соломон е библейски герой, не може да има нищо лошо в тях. Подбрах си 7 на брой, които считах, че не подхождат и си ги направих. Повярвайте ми, направих ги с някаква цел, че ще ме помогнат в живота по някакъв начин, но от тогава бял ден не видях продължение на 2 години. Попаднах в спирала от проблем след проблем, с здраве, с психика, с пороци и прочие. Докато не стигнах до един преломен момент, в който изпаднах в нещо като катарзис и се наложи да ползвам услугите на отец Ириней. От тогава мога да кажа, че аз не просто вярвам, аз вече знам, че тези неща са истина. За да завържем разговор и да има дискусия, хубаво е да има и обратна връзка и от нас. Относно татуировките, какво мога да кажа от моя личен опит, мога да кажа, че наистина, понеже аз съм човек, който се занимава с това правя, художник съм, и лека по лека, с годината успях да се наложа, видях, че това върви, хората за това пари не жалят. Всеки го иска, модерно е, актуално е, красиво е, сякаш човек иска да носи картинката върху себе си, а не да е имал дома си. Татуировката сама по себе си човек, тя е единственото нещо, за което човек дава пари при живе и го отнася със себе си в гроба. И може би това тласка хората към все повече и повече към тази мода. Хората си правят най-различни неща,
смея да кажа, че доста религиозни татуировки съм направил, което няма нищо лошо. През годините правех и демонични такива. След случката ми с отец ми, вече спрях, отказвам ги. Стремя се да правя неща, които не са свързани с лукавия. И да, ако някой от вас има желание, много внимавайте какво се татуирате. Защото наистина носи лоша енергия, може да промени живота по един такъв гаден начин. Затова много бъдете внимателни при избора си. Първо, наистина и на татуист. Второ, при избора на дизайна на самата татуировка. Защото човек, избирайки какво да се татуира, до голяма степен се самоопределя себе си. Що за човек? Не можеш просто да си лепнеш нещо на тялото, защото е модерно. Вярвам, вече знам от личен опит. Отец Реней е надарен с огромна сила и неговите молитви биват чувани от Бога. В това се убедих, за което много ви благодаря още веднъж, отче. И тук ще сменя рязко темата, понеже нали е хубаво да има и въпроси. През годините бях много малко дете, когато баба Ванга почина. От тогава доста материални видеа аз съм изгледал по тази тема за нея. Винаги ме е вълнувала, ходил съм на рутите. Някои хора я смятат за светица, пророчицата от Петрич, също и другата пророчица, дето пак е в този край на България, преподобна Стойна. Не знам дали вие сте запознат конкретно с тези две жени, но това, което аз съм чел и слушал и гледал за тях е, че при тях тяхната дарба, че била от Господ, нашия Господ. Дали това е вярно, въпросът не е дали това е вярно и да вярваме ли в силата на тези две пророчици или според църквата и те са като всички други гадатели и така нататък. Аз чух за Баба Ванга, в Русия доста популярна. И тук в България същото е доста популярно. Да. Аз не мога да съдя човек, дори не съм съгласен. Аз, например, не съм съгласен с нея. В многите неща не съм съгласен, но не искам да я осъждавам. Тя може и с добрата вяра искала да служи на хората и сигурно знаем, че тя използва молитвите, да се моли. Не можем да казваме лошо за нея, не знам, може би я обърка лукавият и така за мен лично, така моето мнение, я обърка лукавият. Тоест това, че се молива, разбира се, че използва молитвите, че прави молитвите, че дохожда към много хора, към нея. Като говорим за молитвите, това не е грях, и това е хубаво. Това е хубаво, че правиха тези хора, които дохождаха заедно с нея. Молитва е молитва. Но като говорим за информациите, това, че казала като пророчества, аз не съм съгласен и според мен не съвпадат с пророчества, които са признани от църква и често са явления на Майка Божия от Фатима, от другите места или Меджугорие. Не са много отдалечават, са много странни, в различни моменти са много странни. И църква, православна църква, така повече се занимава, защото това е жена, която принадлежи на православната църква. След дава своето мнение след различните изследвания, но не я признава сигурно като пророчица, като пророк, не. И аз също я не признавам като пророк. Тоест, човек не мога да я отнемам някакъв чест, в смисъл, че
ако тя се молила, ако помагала на хора с молитвата, мисля, че тук преди всичко молитва имала силата. И сигурно е така. Извинявай. Когато обикалях болните и възрастните в Раковски, но се случва също сега и в Беломир, по Библията стои нищо на баба Ванка. Така че много от нашите я има в семействата. Православната църква веднъж изпраща при нея свещеник, който крие светото причастие тук в Пазел, от Расо. И този свещеник влиза при нея, един от митрополитите разказа този случай. Влиза при нея и в момента, в който влиза, тя започва с мъжки глас да говори, че духовете в нея и казват, че този човек ни пречи. И че ако той не излезе, тя е свръхсмутена. Свещеника излиза и се връща без причастието и тя е спокойна. И след това, когато става въпрос за освещаването на същата тази църква, тя не митрополита и казва, че според каноните не може да има нейния дух. Може бабцата изостави, че jeszcze z 10 minut i skończymy, bo to jest już za którą godzinę, nie pomyśl. Mamy półtorej godziny. До ден днешен този храм не е осветен според мен. Според мен този храм не е осветен. Самият храм е строен извън всякакви канони на източното православие и храмът до ден днешен не е осветен и няма да бъде осветен. Трябва да се бъде толкова категорично, защото рода на майка ми и баща ми е от Пиринския край. Ванда е тръгнала някога, както цигата, така да чува, и е била точно това. Оттам нататък минава това, че разни хора, благодарение на популярността, която тя беше спечелила, се позволиха да експлоатират и издигнаха тази светица, каквато тя не е, но сега продължават, години след смъртта и продължават да се упражняват и да печелят слава, просто експлоатирайки и манипулирайки хора. Аз искам по-скоро да насоча на светото причастие. Не знам за вас какво говори, но това е най-точният отговор. И още нещо, може би отец Ириней ще помогне. Някои хора казват, добре, аз отивам и тя ми казва, че тази болест ще ме сполети или ме е сполетяла, какво трябва да се направи. Смятайте, че злите духове, както учето ги нарече интелигентни, знаят от някаква кауза, от някаква причина, какви са ефектите в бъдещето. Ние не можем винаги да преценим точната, да кажем какво ще се случи в бъдещето, ако, но те могат. И ако те са вдъхновявали, разбира се, че тя може дори да каже нещо, което ти отивайки при нея го приемаш, че е за твое добро. И в случая ти си казваш, доброто е от Бог, следователно тя е с Бог. Но злите също могат да ни предскажат неща. Аз така мисля, че може да го правят. И един друг въпрос. Отчето каза, че на времето дестинарството, кукерството и така всички тези езически традиции, които не са изтръгнати от българския народ, са имали някакъв магически смисъл. Хората са влагали магически смисъл. Днес го вземат като веселба или като традиция, ако щете и за реклама, и за финанси, няма значение. Обаче, дори ние да не влагаме този смисъл на магическото, на езотеричното, на желанието да прогонваме духовете и така нататък, ние все пак използваме тази тъмна сфера. Ние, ако се майтапим, дявола майтапи ли се? Тоест, дори ние да не го вземаме на сериозно, обличайки се като демони, за него това е нещо смешно, той е дух, не са тези смешни маски на будирите. Обаче, дали този смисъл, който ние влагаме, че чрез бесовско обличане гоним бесовете, той не го взема на сериозно и не може по някакъв начин да ни навреди. Дори ние да не го вземаме на сериозно. Защото самия отец каза, че той се крие. И в случай също може да се скрие. Възможно е, вероятно. И още един въпрос, който лично мен ме е скарал с много хора, още от семинарист.
дори с духовници, метал музика. Дори духовници. Метал музиката. Разбрах, че най-върлият метал, ако четеш посланията отзад напред, са посвещения на Сатана в много от техните текстове. Това съм го чувал от римски екзорцисти. Харп и така нататък не са... То накрая да не се окаже, че да оплашим хората върху. В самия факт, че посвещаваме толкова време, свидетелства за нещо. Аз лично не бих съветвал. Изобщо да се докосваме до каквото и да е нейно дело. Като вярващи хора, просто да оставим на мира и който има да оценява православна църква, дали ще се... Баба Ванга умира без таинствата. И приключваме с темата, който иска, нали, това за нея. Другото нещо, отец Евелин, който каза, в нашите традиции има толкова неща, които не знаем, обаче ние самите сме свиновни, просто сме игноранти. Не, че няма къде, не искаме да разберем откъде. Ние не четем и не се запознаваме. Нямаме познания за нещата. Повтаряме като квачки. Просто защото не ни се чете. И не търсим откъде се е взело нещо, традиция на бащите ни. Повтаряме го просто. Нали? И повтаряме лошите навици също. Някакви неща се вижда от плодовете. Като ни учи Господ. Тоест, наистина много лесно да разбираш. Тоест, хубавото дърво няма да нася лошите плодове. И лошото дърво няма да нася хубавите плодове. От плодовете ще виждаме. И така можем да разпознаваме, защото трябва да разпознаваме. Господ ни всичко е дал да можем да разпознаваме. Някой млад човек, например, се интересува с някаква музика, като младите, различните. Не обязателно това става за него, не знам, т.е. причина, за да има някакви демони или да го напомняват някакви лошите сили. Но наистина в тази област, като говорим за някаква музика, която, например, е тежка музика, която пробуждава агресията, heavy metal, особено от тази част или техно, имат различни, така да говори отец Евелин, че за съжаление, има специално направени някакви неща, които са дедикировани и са с намерението, за да слушат на лукавие. Наистина, за съжаление, има хора, които ги правят специално. Като и тези за децата разкази, приказки, които днес като има различни, но има същото доста много, голям брой на приказки, които са много агресивни. Децата стават много агресивни. Затова трябва да внимаваме всички, да внимаваме. И това единствено можеш да кажеш от какво пробуждава този, че те интересува. Ако усещаш неспокоен, пробуждава в тебе агресия, тогава означава, че това е лукавие. Но някакви неща гледаш и виждаш от момента. Не трябва да правиш философия. От момента. Някакви неща сигурно не служат и след могат да се окажат голямото проблема. Например, музика има голямото влияние на човека. Ако музика пробуждава в човека агресия, ако има същото, като говорите си Евелин, текстове, които ни разбираш, а които са именно посветени на лукавие, ще имаш проблем. И екзорцистите срещат младите хора, които именно от музика имат демони, проблеми демонични. Или им бива и децата. За съжаление, започна и с децата, защото има и приказки, които са много опасни. Трябва да родители знаят какво гледа дете. Ако са много агресивни, ако са виждаш, не ти харесва тази приказка, по-добре да дете не гледа тези неща. И още сега като говорим за даровете, като говорихме тук за Баба Ванга, още малко може да не за нея, а въобще бива, че лукавият той обрека хора. Защото хора не са лоши. По принцип искат, защо толкова много хора идват там към нея или в другите места? Защото хора имат нужда. Имат хора, които са болни.
имат хора, които са, не знам, дете е болна и искат помощ. За това не можем да осъждаваме тези хора, искат помощ. И лукавият това знае. Често използва нашата така ситуация, в която се намираме и, например, обърка хора. Една Наташа така в Санкт-Петербург правих екзорцизми, защото в начало тя говори, че има някакви необикновените дарове. Тя без да учи медицината, познава човека, гледа човека, вижда анатомия, познава всичко, познава проблемите, здравословните проблеми в човека, без да учи. И тя се възхищава има дар. Като тя се появява в кръг на жените, които същото като тя като дар и да служат на хора, разбира се. И тя също да служи на хората и се появяват другите дарове, а накрая се появява някой глас. Ти си моя, сега ти си. Амен. Ще започна да ти формирам като те искам. Малко тук, малко глава, малко тук ти глава променя. И тя говори, че със страх голямо започна да иска тук малко нещаки движения в глава, че костите започна да се страхува. Този глас, като започна да продължава и да почти не спре, тя тогава вземе голям ужас, какво да правя. Не искам, махай се, а той никак не иска да се махне. И тя като беше измъчена, защото не позволяше почти да спи. Тя беше паднала като депресия, не знам, в ужас, искала да свърши живота си. Тя реже вени в ванна и иска защото не знае какво да прави. А той се смее, няма да ти позволям да умреш. Гледай, не тече кръв. Тя ми показва знаците, че като резала и говори, че не е позволил. И стана голяма мъка. И лекари, мисля, че може има нещо с главата. Тя беше богата жена и се позволила на хубавите специалисти и никой не мог нищо да й помогне. И накрая, като й посъветваха, че трябва да намери екзорцист, тя шла и такава, като започнахме, тогава започнаха и да се появяват демони. И тогава аз обикновено питам, ако мога, тогава питам името и аз познавах техните имена, защото тогава по-лесно да се ги гони. И естествено, след като бяха изгонени, тя се успокои и всичко наред. Но искам да казвам, че и лукавият, той е много хитър. Под вид, че да направи добро, някакви дарове, необикновени дарове, още наистина тя има необикновени дарове, но не бяха от Господ. Питание, да. Искам да задам въпрос и същевременно да споделя нещо с общото. В нашия християнски град, католически град, много често се случва да слушам млади хора, които казват: сестра, да се помолите за нас, същевременно бяхме приложихме различни форми на гледане за бъдеще. Така наречените куршуми, може да сигурно знаете какво става въпрос. Говоря за... Алея куршум, да. Да. И започвам да се опитвам да водя разговор. Как може така от една страна да искаме Божията помощ, от другата страна да прибягваме към друг вид практика. Отговора най-често е, че Бог ни помага веднага. Докато като отидем при определена личност, която предсказва какво се разболя или каква несполука имало в живота, след 2-3 пъти той ми казва всичко. Това няколко пъти ми се е слушало в последните години да го слушам като разговор. И въпросът ми е това бавим на Бога и бързо решение на човека приобърква толкова много хората. Същевременно практикуват вярата и същевременно търсят още по-бърз начин на разрешаване на този проблем. Защото при тези хора, гледане на бъдещите, на болести, ходят хора, които
също нали, злите духове знаят нашата реалност и може би тук въпросът сме дали върху толкова много хората и в църква да идват да търсят помощ и същевременно на гледачи, на прошуми, една голяма върхотия, това, което се случва. Благодаря. Така, от моят опит, като виждам хора, които дохождат, има различни хора. Има хора, които нямат голяма вяра, знаят, че имат проблема, искат да им помогна. Но като виждат, че, например, не става бързо, но тогава тези изчезват и аз така се мисля, че идват към някаките врачки, някаките хора, които според тях го направят бързо. Какво означава, че го правят бързо? Тоест лукавият, като ви казах, Сатана е много интелигентен. Прави чудеса в скавички. Прави. Има хора, които правят, но можем да кажем чудеса, пак в скавички. Правят бързо. Има човек, например, магия, тези разваляват магия бързо или изцеляват почти човека. Но проблема става след. Тоест лукавият обърка хора да прави от дар в скавички или чудо в скавички да притягва хора. Да води хора в заблуждението. И така какво става? Помощ в началото. А след проблема става още по-голяма след, например, един месец или една година. Той чака, той има време, той малко изчака, но след той не ти даде да мири. И проблема става още по-големи, така че да внимаваме. Няма източник, няма сила, който изцелява истинско, като Бог. Господ изцелява. Ние често бива така, че имаме нужда от времето, за да ни промени духовно. Защото Господ не е като лекар, който приема в кабинета и ти дава лекарства или така те изцелява в момента. Бива, че проблеми са вързани с нашия духовен живот. Той иска най-вече за тебе духовното добро, за да се промениш, за да се удълбочи твоята вяра, да ти помогне с проблеми на твоята вяра. Но хората бива, че го не иска. Не го интересува само да получи именно освобождение от магията. И го не интересува. Той не иска нито за да ходи в църква, да се изповядва, да се моли. Не го интересува. Той се мисли за мен като ексорцист, като някаква услуга, че го направя като магия. Аз говоря тогава, че се извинявам, аз не правя магията. Аз съм свещеник, аз съм ексорцист и в името Божие помагам на хора, но Господ наистинско помага. Неговата помощ е истинска. Той не прави, как се казва, трикове, не прави така трикове, за да направи нещо и много бързо, като чудо, и хора се възхищават, а след проблемите стават по-големи. Той е много хитър. Само и тук е може би момента да кажа, че предполагам, че много хора идват в кавички клиенти при отец Ириней, след като са минали през различни имами, православни свещеници, екзорцистки, нали? И тогава, може би някъде в интернет вижда, че в Плевен има екзорцист. Нали? Не знам как е в практиката. А как хора узнават? Да, как разбират най-често за тебе? И наистина идват ли с убеждението, че можеш да им помогнеш или си поредния в списъка? Най-вече от някой друг го узнават и същото бива, че от интернет, някой намерил в интернет адреса или от някой свещеник, така че да пратят с някаките проблеми хора и те се обаждат. Бива, че и дохождат някаките, например, отец Ремо от Мальчика, той служа в Мальчика и в Левски. Там в Левски имах двама мъжи, братя, които не са християни, те са мусулмани. Имат голямо проблема, родото проклятие, много силни проклятия. Но не знам защо така е, но в този мусулмански свят проклятия и магия са много силни. Но тези дошли, защото не могат да намерят помощ. Тези, като отец Венци говори,
че ходят тук, там, насам и като ни намерят, т.е. искат тогава, например, в католическата църква и отец Рено ги отпрати към мен. Т.е. направихме половина, работа е половината, се прояви, много неща се прояви, но още не завърших. Дали Сатаната знае нашите мисли? Значи, дали може да усеща, той е съвършен дух, може да предполага, нали? Може да предполага, да предсказва бъдещето чрез други хора, нали? Врачки, различни хора, които... Знае ли в момента мислите? Нашето, това, за което мислим, че искаме след малко да измолим, да ни благословиш нещо. На този човек, който е обладан, знае ли неговите мисли? Има ли достъп до мислите, като работиш с такива хора? Той много интелигентните са различни демони. Като говорим с Сатана, който е шеф на всички, най-голем, той разбира се, че като се яви той със своята интелигенция много неща разбира, но не мога да казвам, че той чете мислите. Като говорят светите, особено тези, които имаха дар да четат в човешкото сърце, говорят, че това е дар на Бог. И Бог не позволява на никой друг да влиза в дълбините на сърцето човешко или неговите мисли. И аз така мисля. Но, като говорим за Сатана, за него, именно за той, който е шеф, той е много интелигентен и не мога да казвам, че чете, но бързо усеща категорията на мисъл. Предполага, защото чувства неговата категория в смисъл, че ако аз се моля, например в мислите, той знае, че аз се моля. Той не мога да казвам, че той чете, но той знае, защото от силата, която излиза от мисъл, от чувство, и той определява, той бързо определява, или това е нещо хубаво, или лошо. Ако лошо, определява същото, но като говорим за тези най-дълбоки, където там нашите мисли, чувства, не мисля, само ги чувства като категория. Тоест, може да определи бързо, нали, това е добре или лошо, това, че ти переживаваш в този момент. А другите демони са различни, са и в средата на демони, които са многобройни, че хиерархия, се намира хиерархия. Са най-низки, са по-високи, и тези, същото тяхните способности са различни. Най-голям, т.е. Луцифер, който като се яви, да, но не знае всичко. Много неща може да угадае, но не знае. За Хелуин. Аз лично много отричам как да ограничим децата си. Да, определено така, отрица църквата и това е наистина култ, се прояви като култ и наистина много опасно, така че категорично няма да участваме в Халуен. Има, като ви казах, че от плодовете се определява дървото. И има много проблеми, вързани именно с тази, кажем, празника, с кавички на Халуен. Много неположителни, отрицателни. Така че имаме доста опит и това има голямо лошо влияние. Аз разбира се, че така оценка е, но да, не участваме, да, отрицаме. Това всичко не зависи от вас или от мен. Това често се прави мода, някой отгоре, където там, тези са хора, които са много богати хора, които формират някаква мода. С голямата, често всичко това е вързано с пари, бизнес. Това отгоре, ни дават отгоре, ни дават като се казва упаковка, но хубава, красива, защото именно трябва да е всичко направено от тази естетична страна, да притягва човека, да му пред очи му свети, му прави впечатление. Или, например, се предлага това като някакво развлечение.
Това всичко е много хитро. Трябва да внимаваме. Много хитро, защото това влиза в нашата култура, влиза постепенно. И какво накрай имаме? Накрай имаме всички тези неща, се оставаме без кръст, без иконата, без освещаването на къщата, без таинствата, защото всичко това започна да ни занимава времето и нашето внимание. Трябва да се внимава и живеем в времето, което е много голяма секуляризация. И това идва отгоре, за да това е голяма битка. Голяма наистина битка и не случайна битка, че така да се прави мода някак. Това всичко е насочено именно против Христос. Това всичко е антихрист прави го. Насочено против Христа и против това, че ни дава Исус. Исус ни дава спасението. Лукавият в различен начин иска да ни отвлече, да ни отсече от тази връзка с Исус. Да имаме този дар, голям дар, който ни дава. А Той го прави много хитро. Той знае, че ако ви попита, като сте тук вярващи хора, отричаш ли се от Исус? Сигурно ще кажем не, ние го обичаме, ние го приемаме, вярваме в Него. Но Той тогава избира различен начин, друг начин да повлияе, бавно, но да повлияе на нас, за да накрая сами да го оставим. Така да правим. Някой има ли нещо да добави, да каже, възражения? Отче, благодарим Ти още веднъж, се изразяваме спонтанно. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Кръв Христова опий ме, вода от хълбока Христов умий ме, страдания Христови утешете ме. О, мили Исусе, чуй ме, скрий ме сред Твоите рани, не позволявай да се отделя от Теб, защити ме от злобния враг, в часа на моята смърт повикай ме, направи така, че да дойда при Теб, за да Те възхваля с всички Твои светии во веки веков. Амин.